Добре, ме е интересно някакъв по-такъв по-заплетен казус, който си имал последно, примерно с документи или пък с различни искания на клиента, които не са били удовлетворени. Някакъв такъв по-интересен казус да разкажеш. Последния казус, той е много пресен. Един Ага. мой клиент, сега няма да споменавам имена, агенции и така нататък, но ситуацията беше такава, че с клиент харесахме имот. Имота беше наистина на много добра локация, добра цена и така нататък. И аз трябваше да вляза там да помогна с финансирането. Мгм. Разговорите, които аз проведох тогава с брокера по сделката, нали, стандартният разговор да разбера чисто от гледна точка на документация, чист ли е имота, колко души са продавачи, защото това е много важно, нали, за пред банките, когато тръгваме да финансираме. Тоест ти първо изговаряш с брокера, не да му казваш директно изпрати документи, за да мога да ги видя. То още Изговаряте сделката. да, Да. предварително аз мога да разбера всъщност брокера дали крие някаква информация, дали по някакъв начин имаме казус със самия имот, за да мога предварително да изговоря ситуацията с клиента и да не си губим времето с обикаляне по банки, търсене на финансиране и така нататък, защото много често хората какво правят? Харесват си имот, чисто емоционално влизат в някои сделки, нормално е, не всеки ден купуваме имоти. Самите брокери много често пък те и така са обучавани, нали, да изкарват позитивите на имота, което няма нищо лошо, но в крайна сметка, нали, трябва да разберем, че банките работят на база документи. В Да. крайна сметка банката дава парите, банката е тази, която поръчва музиката, така да се каже, и юристите, както и отдел кредитен риск, са тези, които трябва да обезпечат по възможно най-добър начин една сделка. Следователно, ако има някакъв проблем с документацията на имота или имаме проблем с клиентския профил на клиента, така да се каже, сделката ще попадне поради една или друга причина. Затова аз предварително гледам да си изговоря нещата, да знам къде можем да срещнем казус в процеса по финансиране. Там какво се случи? Първоначално брокера ни каза, че продавача е един, накрая се оказаха, че са брат и сестра, но по-големият проблем е, че имота беше наследствен. Тоест, един от документите, който за нас е много важен, е смъртния акт на починалото лице, както и удостоверението на наследници. За да видим всъщност колко са те. Защото ако са повече от двама, трима, ще трябва да съберем съгласно на абсолютно всички. Следователно трябва да съберат документация за всеки един от тях. Другото нещо, което забелязахме, е в удостоверението за наследници починалото лице пише, че е вдовица. Т.е. тя е имала сключен брак. Ага. Следователно, ние трябва да видим кога е бил сключен този брак, кога е бил придобит този имот, дали е било преди брака, след брака, което това може да оттежни още повече ситуацията с финансирането, което и се случи. Защото пък ние трябваше да обикаляме в общината, за да видим всъщност така наречените брачни картони, за да видим кога е бил сключен брака и така нататък. Оттам Много пък трябваше заплетен казус. абсолютно заплетен казус. Оттам нататък пък трябваше да проверим от страна на съпруга дали има други наследници, тъй като пък ако Да. има, и те ще трябва да ги привлечем, така да се каже, в тази ситуация, да съберем и оттам документацията. И защо един имот, който уж една сделка трябваше да мине сравнително бързо. Нали, разбирам, много от брокерите, много от клиентите искат бърза сделка, но в крайна сметка аз вярвам, че не всичко трябва да се случи веднага сега и на момента. Винаги предпочитам нещата да си ги изпиваме повече до детайл, да говорим и да разглеждаме малките шрифтове, отколкото просто да правим бързи сделки. Аз имам въпрос относно този казус. Тези проблеми с документите излязаха след предварителния договор или преди да се направи предварителен договор? Аз, когато работя с клиент, не подписвам предварителен договор, преди да съм разгледал цялата документация по имота. Ага. Защото излезе ли Супер. проблем с документацията при имота, Да. или ако знам, че предварително клиента няма как да си позволи финансиране за определена сума, предварителен договор не подписваме. Тоест това така консултираш твоите клиенти. Винаги Да. така работи. Да, За да са по-спокойни, абсолютно. предполагам. Да. И аз да съм спокоен, защото в Да. крайна сметка, нали, Да. клиента ми казва, окей, ти ме накара да подпиша този предварителен Да, договор, да. нали, ти ми даде зелена светлина, че е окей, но пък се оказва и такъв казус. Освен тези документи, оттам пък нали, трябваше да изповядаме сделка при положение, че, както казах, те са брат и сестра. Единия живее в чужбина от отдавна, нали, доста на изток. Сестрата е с пълномощно. Имаше проблем с пълномощното.
Трябваше да се изкарват документи от чужбина за брата, така да се каже. Изобщо много документация, за която много хора не знаеха. Разбира се, банките постоянно изискват нови и нови документи. И отново, нали, да кажа, че работим с много клиенти, предполагам и ти си влизал в такава ситуация. Преди да започнем разговор, преди да започнем изобщо сделка или каквото да било, много хора казват, дали брокер, дали клиент, аз имам приятел, аз имам познат в банката. Често го чувам. Да, и много често казват, той ще ми помогне. Тук може би е важно уточнение да направим, че независимо дали познавате менеджер на банка, директор на банка и така нататък, крайното решение го взима отдел юристи и отдел кредитен риск. Освен ако не познавате собственика на банката или изпълнителния директор, може би там нещата, нали, се случват по една идея по-различен начин, но общо взето тези два отдела всъщност биха дали зелена светлина една сделка да се случи или да не се случи, или едни условия за клиента да бъдат добри или лоши. В крайна сметка пак казвам, че банката е възложила отговорността на отдел кредитен риск и на отдел юристи да поемат, да сведат, нали, загубите до минимум. Така че банката работи с документи. Да. Банката се опитва да си изчисти възможно най-много казусите в бъдеще, които биха произлезли. И затова, без значение дали познаваме директора на даден клон, той няма абсолютно никакви правомощия, така да се каже. Единственото нещо, което може да направи, да звънне в някои от отделите, да ги помоли за услуга, но такива услуги за 1000 евро много трудно. Сделката мина, това само да кажа, просто не е по стандартния път, където имаме знаеш стандартните документи, които можем да съберем предварително, които в рамките на 2 седмици да изповядаме една сделка, отнени малко повече от месец и половина. Но важно, че се справил и клиентът е доволен. Клиентът е доволен, бих казал и двете страни, всеки си получи парите, другия си получи имота, общо взето. Така че, нали, пак да уточня за много хора, документите са най-важни. Преди да подпишем предварителен договор, преди изобщо да влезем в някаква сделка, на база документацията се изгражда и оценката на имота. На база оценката на имота можем да разберем какво финансиране биха получили. На база документацията на имота ще разберем изобщо този имот банката ще го вземе ли като обезпечение или не. Да. Така че преди да дадем капаро, преди да подпишем предварителен договор, поискайте документите или пък свържете с адвокат, свържете с консултант, кредитен, да видим изобщо сделката била адекватна или не. Другия вариант е, ако имате много пари кеш, давайте ги. Засетих се за въпрос, който мога да се задам. Коя ти е била най-бързата сделка? От подписване на предварителен договор до изповядването й. Случвало ми се клиент харесал се имот. Съответно той сам е пристъпил да се свърже с банките, има предварително одобрение, и има предварителен договор. Абсолютно всичко сам се движи клиента, стига до някъде, събрали са всички документи и банката казва не. Тогава клиент се свързва с мен. Много често ми се случва клиенти, които имат абсолютно всички документи по сделката, просто да казват, че не могат да я довършат и така се свързва с мен, да могат да проверят в коя банка може би ще се случи. Но това е най-бавният процес, който може би, така е по-бавният процес, който се случва. Въпросът е по-скоро, коя ти е била най-бързата сделка. Колко дни ти е отнела и как се случва? Обикновено около 2 седмици. Най-бързата сделка 2 седмици. Супер. Да. Като предварителното одобрение за 1 ден, оценката се случва за 2 дни, документите, някои документи чакаме от институции 3-4 дена, през това време вече си подготвяме другите неща, с юриста си комуникираме, финализираме сделката, изпращаме за одобрение, след 1 ден сме одобрени и след 2 дни сме на нотариус. Тоест експедитивно, бързо. Но това трябва да означава, че трябва да имаме всички страни по сделката да са добре подготвени и запознати с процеса. Има много продавачи, има и брокери, които подготвят продавачите с документите за една сделка, така че ако документи по сделката са готови от страна на продавача, сделката ще стане много бързо. Тоест, хората да се работят с хора, които знаят какво правят. Това е хубаво, да.
принцип трябва да се работи с хора, които са минали през много различни казуси, за да могат да се справят с Кой ти е бил текущите. най-странния или интересен казус, пък който ти си имал? М, Нещо, което на теб ти е направило впечатление. Те не са едно или две. По принцип, мога да кажа сега в момента по какъв казус работя. А, Българин с доходи от чужбина, от Америка, иска да си купи къща в България. Като продавача обаче е от Англия, английски гражданин, който си е купил къщата, съответно е реновирал, направил си я басейн, нали, облагородил си я, купил, пак да кажа, с кредити. Тоест има тежест върху вече имота. Има тежест, тя е купен с кредит. Окей. И ние смятаме, че когато имота е с кредит, по документи не би трябвало да има никакви проблеми. Да. Обаче изникват проблеми, че няма документ за търпимост, има документ, а също съответно по документите виждаме, че по предните нотариални актове, че във всеки нотариален акт е записана отделна квадратура, което прави проблеми за новата банка, която ще финансира Само да покупката. уточним, тъй като все пак ще гледат хора, които не разбират много от нашата терминология. Документ за търпимост може да обясниш за какво е, кога се изкарва, какъв е този документ също. По принцип, по-старите къщи нямат така документи за строежа, нямало и Акт 16 като документи тогава. Говорим за къщи от преди 30, 40, 50 години. Така че всички документи, доста документи липсват. Документ за търпимост се издава от общината, като означава, че сградата е търпима и може да се финансира, т.е. законна е сградата. Като този документ отнема по принцип около един месец и много често е спънка за бърза сделка. Казвайки това с различните квадратури в нотариалния акт, как успяхте да го разрешите този проблем? Има много пристройки, които при няколко пъти, които е продадена къщата, нотариус е писал в обща квадратура, обединява ги, после ги е разделял и така с новия нотариус коментираме как ще бъде вписана сега къщата. Той каза, че на база предните нотариални актове ще види как следва и ще го направи така, както да е удобно и за банката съответно. Така че смятам, ние още не сме финализирали сделката, в момента чакам документ за търпимост. Но сме изговорили нещата и с нотариуса, и с юристите на банката, като и с всички лица по сделката. Така че надявам се скоро да финализираме сделката, след като получим този документ за търпимост. Как се случва комуникацията тогава с хора в Щатите, в Великобритания? Трудно. Различно времеви диапазон, така да се каже. Трудно. Трудно и те всички трябва да дадат на сделката, така че трябва всичко да е готово, да си купят самолетни билети, за да могат да дадат на самата сделка, да финализираме вече тази сделка. В този ред на мисля, най-вероятно пък те си имат и представители, които по някакъв начин съдействат, или изцяло ти си поел ангажмента, процеси, документация, каквото може да се изкара от твоя страна? По принцип имат брокер, на който са дали пълномощно да може да изкарва различни документи, така че брокер да подготви документи да финализираме сделката. Тоест отново, тук ако говорим, нали, за пак сложност на сделката, по-добре е да си работим с професионалист човек, тя дали ще е брокер, дали ще е адвокат, дали ще бъде кредитен. За мен, освен кредитен консултант и брокер, в такива сложни казуси е хубаво да се и юрист да се наеме. Много често ми се случва клиенти от чужбина искат да се наемат юрист. Съответно предлагам услугите на юриста, с който работим. Те си заплащат допълнително. Юриста следва клиентите от началото до края и помага за изкарване на документи и така нататък, така че да мине по-бързо сделката и всички са спокойни общо взето. Важно уточнение, защото в България пък всеки си има познат за нещо някъде, нали, между юрист и юрист разлика огромна, както между лекар и лекар, нали, има разлика между ортопед и очен лекар, примерно, и кардиохирург. При юристите всъщност търсим юрист по вещно право. Точно така. Да, не е бракоразводен. Супер, добре. Има и други интересни случаи. Имал съм случаи, които клиент иска да си купи имот без да разбере жена му. Има такъв вариант, може да се направи такъв кредит. Тук може би да не давам много информация, защото пък най-вероятно ще има и дами, които ще не гледат. Съответно, дамата може да се купи без да знае мъже, нали? Добре. Така, но може и по друг начин. Примерно, родители искат да купят имот на детето, без да обременят детето с кредит, пишат имота на детето, а пак те изплащат кредита. Нали? Всякакви разновидности има.
на този тип, но съответно има банки, които го разрешават. Няма Тоест правни пречки за това нещо. тоест не всяка банка разрешава Не такъв всяка тип банка. сделки. Да, не Добре. всяка банка. Бихме ли казали, че отново това е свързано с чисто риска, който банката поема при финансирането, или? Да. Супер. Мгм. А, мен ме интересува, имало ли си случаи с финансиране на имоти за клиенти, които доказват доход от фирма? Защото при тях е по-специфично. Как, в смисъл, как процедираш с тях, как работиш, как приключваш сделките, как доказвате доход, защото там е по-специфично. Факт. Може би уточнение за хората, които ще гледат. Има разлика между това дали работим на трудов договор и от кога сме на трудов договор. И дали работим като самоосигуряващо се лице или като собственици на фирма, на някакъв малък бизнес, голям, среден, без значение. Хората, как работим с хората, които са на трудов договор, обикновено така да се каже, знаеш, там разглеждат най-често банките да имат поне 6 месеца при даден работодател. Защо? Защото знаеш, че след 6-я месец изтича този период гратисен, който е изпитателен срок. Да. Следователно за банката риска, че този човек ще остане без работа и няма да си плаща кредита, изпада, така да се каже. Тоест, знае, че клиента ще има работа на постоянен договор, дори да бъде съкратен, работодатели са длъжни да изплащат за няколко месеца напред обезщетения, така че те ще могат да излязат от тази ситуация без работа. Тоест, хората, които са на трудов договор, много по-лесно минават финансиране през банките. Много по-лесно минава това одобрение. И там разглеждаме най-често, нека кажем 6 месеца. Има банки, които приемат и по-кратък период, има и различни ситуации, как да излезем, така да се каже, от това, ако сте при нов работодател и така нататък. При хората обаче, които са така наречените юридически лица, т.е. самоосигуряващо се лице, човек с малък среден бизнес, собственик на някакво предприятие, там с тях разговор започва доста назад, така да се каже, във времето. Планирането е малко по-различно, тъй като най-често банките изискват да има подадени 2 годишни данъчни декларации. Тоест бизнеса да има поне 2 години. Но не просто 2 годишни данъчни декларации, а там всъщност коментираме с тях дори каква печалба да бъде изкарана, декларирана. Не казваме, че ги съветваме да не декларират пари. По-скоро как да направим така числата, че наистина да бъдат възможно най-благоприятни за добро финансиране и наистина да постигне някаква цел, а не просто да търсим, да теглим кредити. Така че, разбира се, отново има изключения. Някои от банките позволяват финансиране, дори да нямаме 2 годишни данъчни декларации, но със сигурност изискват една пълна. Да имаме там високи приходи и печалби. Те, разбира се, разглеждат, ако имате по-голяма история, дали има спадове на печалбите на фирмата, с колко процента са тези спадове и така нататък. Така че малко по-специфично е. Много често съм го забелязвал, между другото, при мен не знам дали ти си получават такива запитвания. Идват хора, стартирали са някакъв бизнес на 6-7 месец, дори да кажем на първата година, наистина бизнесът им потръгва много добре, изкарват много добри пари. И те казват, сега мога да си позволя да си купя имот, защото видиш ли, за в бъдеще бизнесът така ще върви. Само че банките, отново, говорим, нали, за хора, които разглеждат риска и не го гледат просто сега можеш ли да си изтеглиш кредит, сега имаш ли пари, а в главата им е, окей, мога ли следващите 3, 5, 10, 15 години аз да поддържам този кредит. Тоест, на тях наистина им трябва стабилен бизнес, трябва им човек, който има опит, знания и го доказва чрез документи. Те затова искат 2 години история, за да видят как е предната година, как е тази година, дали фирмата се движи добре. Точно така. Ако има и повече история, разбира се, те ще разгледат в някои ситуации, зависимо вече какъв е размера на кредита, в какъв сегмент влиза в банката, тъй като когато говорим за хора с бизнес или самоосигуряващи се хора, тогава вече различни отдели в банката ги разглеждат. Там има различни сегменти, зависимост от това пък бизнеса какви приходи и печалби прави на годишна база. Ако минава определени обороти, следователно по-висок сегмент, отдел, така да се каже, в банката го разглеждат. Така че, може би тук да разбием някаква представа на хората, които грешно са си представили как работят банките. Когато влезете в един клон,
човек, който е пред вас, няма абсолютно никаква функция, освен да ви дава информация за това какво се случва в бекграунда, така да се каже. Защо? Защото човека пред вас не одобрява кредита. Човека пред вас не е отговорен за това кредита дали ще бъде отпуснат или няма да бъде отпуснат. Дали ще бъде менеджер на банката, дали ще бъде обикновен служител. Това са хора, които просто входират информацията, която вие им давате в системата. Да, но те също консултират както нас. Разбира се, Да. консултират на база информацията, която имат, на база техните познания и опит в банката, в която работят. Нали, не казвам, че те така ли, как да кажем, нямат никакви правомощи, никакви функции, просто от тях не зависи дали кредитът ще бъде одобрен, защо няма да бъде одобрен и така нататък. Тъй като каквото им дадете като информация на тях, те това входират в системата. Тази система вече, тази информация отива по различните отдели, в зависимост какъв е казуса. И във всеки един отдел получава един списък с информация и той започва да чете, така да се каже, да анализира тази информация. Разбира се, всеки един отдел си има достъп до различни регистри. Знаем, много често банките проверяват в така наречен централен кредитен регистър, проверяват в НОИ, проверяват в НАП, много различни проверки правят. Така че няма как да скрием информация от банката. Да не говорим, че ако вече сте дългогодишен клиент на банката, тя може да вижда във вашите сметки къде отиват вашите разходи. Аз съм имал казуси, където банката отказва да финансира мои клиенти, въпреки че имат много високи доходи, въпреки че работят в сектор, който последните години, нали, доста добре се разви, често като приходи. Отказа беше за това, че са забелязали в някои моменти той да зарежда някакъв негов профил в тези компании за залози, спортни залози. И те казаха, този човек най-вероятно залага, това в дългосрочен аспект води риск до зависимости, което може да докара до ситуация, в която този човек наистина да не може да поддържа този кредит, и отказаха изцяло да финансират клиента, въпреки че доходът му беше наистина много висок. Имаше чиста кредитна история. Като цяло перфектен случай, бърза сделка. Но ето такъв дребен детайл, който много от хората не биха взели под внимание. Си мисля, че нещата се случват. И отново, нали, това, което говорихме, без значение дали познавате менеджера или директора на клона в дадената банка, отдел риск и отдел юристи са тези, които дават зелената светлина. И така. Аз малко може би изгубих нали, връзката към въпроса, но по-важното е, че хората, които входират, нали, информацията в клона, са тези, които я предават към тези, които наистина вече взимат решенията и анализират. При юридическите лица по същия начин, когато им се входира една информация на служителите в банката, те я отнасят до определения отдел, който ще разгледа даденото юридическо лице. Моят съвет към повечето хора, които стартират бизнес, е декларирайте абсолютно всичко. Защо? Защото бизнеса не се прави просто за 6 месеца, да изкараме ни бързи пари. Ако сте решили да правите бизнес, гледайте го следващите 5-10 години напред. Ако идеята ви пък след 5-10 години напред да създавате и повече активи, не само около бизнеса, но недвижимо имущество, акции, дялове, злато и така нататък, без значение какъв ще е актива, започнете с идеята за как ще изглежда моята фирма след 5-10 години, чисто като приходи, печалба и така нататък. Така че от ден едно работете с счетоводител, да се работи на светло, така да се каже. Знам, че има много хора, които ще кажат, аз сега защо да плащам данъци и осигуровки, тя държавата нищо не ми подсигурява. Окей, няма влезем в тази тема, не сме социални икономисти или финансисти. Не, че не можем да дадем мнение за това нещо, но експертизата е при кредитирането, и тук по-скоро съветвам наистина с повечето хора, ако идеята ви да изкарате пари и да си купите имот след 1-2-3-5 години, от ден едно започнете на чисто. Тоест трябва да се планува за години напред. Абсолютно. Винаги за години напред. Бих казал, че хората с, така да се каже, експоненциален доход, най-често търговци,
най-често хора, които са в консултантския бизнес, брокери също, собственици на различни агенции, собственици на маркетинг агенции също, фрилансъри, самоосигуряващи се лица, малък, среден, голям бизнес. Интересното е следното, че тези хора изкарват големи пари понякога. Много често дохода им расте експоненциално, но документацията и изискванията на банките ги възпират. И както казахме, за една година наистина може да изкараме супер много пари. Да си помислим, че можем да си позволим имот, но документално реално изобщо това да не е възможно. И ако предварително не сме сложили една добра основа, По-скоро няма да стане. ще се забавим с още време. Да. Ще дам всъщност личен пример. Брат ми имаше фирма, има все още фирма, която нали, имаше понякога печалби, нямаше много добри нали, приходи. Като цяло движеха се нали, по някакъв аспект. Сега всички знаем нали, как се декларират накрая данъчни декларации. Къде ще имаш повече разходи, къде ще си декларираш повече приходи. Това, което се случи, че харесаха с неговата половинка имот, взеха го, имаха възможност така нататък. И дойде дилемата как да се подадат данъчни декларации за 2025 година, по-скоро нали, за 2024 през 2025. И тогава моят съвет беше следния, че му казах така, ако през цялата 2025 година не може да направи обороти на определена сума, просто да забрави за този подход да финансира имота чрез този доход, по-скоро да замрази фирмата или да я прехвърли на някой друг, да започне работа на трудов договор на висока заплата, за да може да си финансира имота. Поради проста причина, че ако не си сигурен, че бизнесът може да изкара дарени пари, няма да може да теглиш кредитите. Абсолютно. Да. Просто забрави за тази идея. Така и направихме. Той по-скоро нали, реши, че окей, оставя честа с бизнеса за момента, успя да се намери добре платена, или добре платена работа, така че той ще бъде финансиран като физическо лице на трудов договор. Проблема беше там, че изпадна много добра сделка за имот, но не бяхме сигурни дали още една година напред ще можем да изкараме много високи печалби, така че да ни стигне финансирането за имота и решихме да тръгнем малко по-консервативно, малко по-предпазливо и подходихме по този начин. Ситуации всеки. Абсолютно. Да. И последния въпрос имам. Окей, изтеглили сме кредита. Клиентът е доволен, всичко си върви, плаща се вноските, обаче има такъв момент, където случва се на всеки, или се загубваш работата, или си съкратен, или си намираш някаква друга работа, която е по-ниско платена, примерно. И клиента съответно има проблеми с плащането на вноските. Какво случва с такъв кредит? В смисъл, как се правят, как да процедираме с такива клиенти, с такива проблеми, ако имаме? Клиент с потребителска ипотека или без Ипотека. Добре. Това скоро ипотека. Между другото, в България се шири една такова мит, не знам, представа, че видиш ли, докато не си сплатиш кредита, имота е на банката. И да и не. В нотариалния акт със сигурност пише вашето име, т.е. ти си собственика на имота, не банката. Да, и върху имота има тежест, има ипотека, която е вписана в агенцията, но това не означава, че банката е собственик на този имот. Със сигурност и бизнеса на банката не е бизнес за недвижими имоти, той е бизнес с пари. Банките не искат да взимат имотите, защото то за тях е загуба на време, на усилия, кой ще го продаде, на какви загуби и така нататък. Те не искат вашите имоти. Това е важно уточнение. Сега, независимо дали човек има потребителски кредит, ипотека и така нататък, тук е може би важно да обясним какви са процесите преди да се стигне до лошата ситуация. Нали, запори, лошо ЦКР, изземване на някакъв вид имущество или активи. Когато човек има подписан договор за кредит, най-често, когато се пропусне една вноска, първата стъпка е банката да се обади.
на този човек и да му напомни. Нали, дали ще бъде през SMS, през имейл, най-често през обаждане го получаваме или през SMS и ни казва, нали, предстои ви вноска по кредит еди кой си номер, еди каква си вноска, моля платете до еди коя си дата. Най-често. Ако го пропуснем, това съобщение или това обаждане, предстои второ, трето, четвърто такова обаждане. Когато вече вноските станат 2-3, които не са платени, тогава вече разговорите са малко по-различни. Тогава вече са с такъв как да кажа, притискащ характер. Може би притискащ не е правилната дума, но е по-настоятелен тон, където трябва да бъдат привикани хората, трябва да се платят някакви суми и тогава вече започна начисляване на лихви. Най-често тези лихви са на дневна база и са, нали, малки проценти, но все пак с... Тоест банката се опитва да помогне на хората по-скоро да могат да се плащат редовно кредита. Или да го стабилизират кредита. Значи във всички случаи банките са отворени да помогнат на хората. Тук по-скоро въпросът е дадения клиент колко отговорно се отнася към тези неща. Отново казвам, нали, тук банките не са някакъв черен дявол, който тук, видиш ли, искаме да вземем всички, да им вземем активите, да им вземем имотите и така нататък. По-скоро е какво е отношението на самия клиент към банката. Ако ти се отнесеш към банката адекватно и отговорно, тя също ще се отнесе с подобно поведение към теб. Разбира, стига да знаеш как. Чисто като процес, какво се случва? Имаш забавяне няколко дни, банката напомни. Имаш забавяне няколко месеца, отново банката ще напомни. След третия месец със сигурност вече си в ЦКР. Зависимост от сумата, която си забавил като обща сума, така да се каже, всичко над 500 лева, или поне това беше до края на 2025 година, всичко над 500 лева като забавена сума се води като крупни суми забавени, което означава, че шанса да ви финансират в бъдеще категорично е нула. Докато не изчистите всички заеми, докато не изчистите всички лоши забавения, банките изискват 5 години чиста история, някои взимат и 2, така че зависи тук вече от банката, казва се ситуацията. Но ако имаме над 90 дена, т.е. 3 месеца забавяния, големи суми, бъдещо финансиране забравяме. Сега, докато стигнем до частта с запора, имаме поне едни 6 месеца, в които ние не сме плащали. В тези 6 месеца банката през цялото време се опитва да направи някакъв контакт с хората. Много често клиентите не си вдигат телефоните, защото знаят, че от банката ги търсят. Много често не отговарят на съобщения. Много често не опитват се като щраусите да забият главата и все едно проблема го няма. Той проблема е там. Системите са навсякъде. По-скоро е, когато след 6-тия месец все още нямаме отговор, банката вече изпраща вашето досие, така да се каже, към отдел юристи, които вече на събрание, между тях си, събрание си представя, че събират всички юристи от цяла България, нали, на дадената банка, обсъжда се просто дадения казус. И се гласува също какво да се случи с клиента, зависимост той как е подходил към банката, как банката е подходила към него и така нататък. Всичко това го има в досие. Когато банката каже, окей, този отива на изпълнително дело, тогава вече банката решава дали ще се занимава с него или просто ще го предаде към тези външни компании, които знаят, че се занимават с събирания. Тогава вече могат да започнат запорите, тогава вече могат да започнат съдебните дела, искови молби и така нататък. Ако имате вече активи, чак тогава вече се подава в съда, взима се по-скоро решение от съда с изпълнителен лист, който вече идва частен съдебен изпълнител и разпродава каквото имате. Ако имате автомобил на ваше име, тогава ако имате жилище, да. Но процесът е между 6 и 9 месеца. Тоест имаме предостатъчно време ние да реагираме. Въпреки това този период ние не сме реагирали, то със сигурност ние сме проблема, не банката. Сега, тук как можем да реагираме с повечето клиенти, какво правим с някои от хората? И моят съвет е следния. Ако знаете, че ви предстои съкращение, случило се някакво заболяване, не дай се Боже, но това са нещата от живота. Някакъв казус, където оставате без редовни приходи, заплата, бизнес и така нататък.
първото нещо, което да направите, когато имате кредит, звънете или идете директно в банката, към която сте. И им обяснете за ситуацията, в която изпадате. За някои хора си казват, много срамно и така нататък. Все тая. По-добре е да идеш да се посрамиш 2 минути, нали, пред служители или пък да се обадиш да им кажеш, изпадам в неприятна ситуация, отколкото после това цял живот да те гони, защото наистина е много трудна ситуацията при излизане от такъв казус. Та идете в банката на място или звънете им в банката, обяснете им каква е ситуацията, в която изпадате. Това, което банките правят, е така нареченото преструктуриране на кредитите. Тоест, обсъжда се дадения случай, дадения казус, отново се консултира между отдел риски, юристи и най-често банката дава различни възможности за излизане от ситуацията. Могат да ви дадат ситуация, в която да плащате 3, 6, 9 или 12 месеца някаква символична сума, колкото да докажете на банката, че вие наистина сте доброжелател и човек, който иска да си изплати дълговете, а не такъв, който взима пари от банката и се крие. Тоест да направи някакво споразумение с банката. Точно така. Прави се споразумение, нов анекс, така да се каже, към договора с нов погасителен план, в който погасителен план най-често банките се описват някаква сума, която, нали, клиента може да поддържа. Тук може би важното нещо да уточня, ако имаме кредит, който все още, нали, можем да си поддържаме в нормални времена, дори да не платите в точния ден на 15 число, примерно, и да го забавите с 1-2 дена, не е проблем. Но когато вече имате споразумение за преструктуриране на кредита, ако имате забавяне дори с един ден, това преструктуриране може да отпадне. Това е една много малка, важна част в общите условия, че тогава ще трябва да сте много стриктни с датите, които са ви поставили и с сумите, които са ви поставили. Много често тогава банките дават опцията да се плаща, примерно, само лихвата. Или пък да се плаща наистина някаква много малка символична сума, тип 50-100 лева, защото без колко е кредит и колко е на тежък казуса. По време на COVID, знаеш, че тогава много хора станаха без работа, без доходи. Да. Ситуацията беше малко, какво правим тогава? Тогава банките позволяваха, нали, периоди над 6 месеца, в които тези клиенти да плащат малък процент, колко да покажат, че наистина искат да си изплатят кредита и не бягат от отговорност. И когато вече ситуацията се възстанови, връщаме се към старите процеси и условия, там вече може да се прави рефинансиране, подобряване на условия, преместване, нали, от банка в банка. Изобщо много опции за излизане от ситуацията. Моят съвет е, нали, ако хората не знаят как да реагират, да се свържат с консултант, просто да им даде насоки. Понякога дори е по-добре да продадем дарен актив. Честно казано, имал съм ситуация, в която съм съветвал клиент да си продаде автомобила, само и само да махне кредит, защото първо, че автомобила му правеше проблеми, второ, че автомобила не беше нещо, кой знае какво. Самия му доход не позволяваше да поддържа автомобил, като направим цялостен анализ на приходи и разходи. И му казах, разкарай го този автомобил, покрий си кредита доколкото се може повече, купи си времето, така да се каже. И така. Да може да стабилизира. Абсолютно. По-важно е винаги човек, нали, да му е спокойно, отколкото просто да изтегли кредит и да се чудим после какво да правим. Защото много хора мислят сега, не просто случи след 1, 2, 3, 5 години. И така. Окей, супер. Много говориш. Знам. Мисълта ми постоянно тече. Много дълго, нали? 40 минути. Тък му един подкаст. Но има преди, че то ще се изреже на